Здравейте на всички, аз съм Ванката и с това кратко видео искам да покажа само някои функционалности на Google Classroom от гледна точка на ученик. Това по никакъв начин няма да бъде видео, което представя цялата платформа, защото ще отнеме много време. Искам само да покажа онези неща, които биха улеснили родители и ученици по време на онлайн обучението, в което в момента се намираме. Да кажем, че това е нашият Classroom, влизаме в него и тук отгоре първото нещо, което ни прави впечатление, разбира се, е линка за Google Meet, който ние ползваме, за да влизаме в виртуалните класни стаи, и тези три секции тук горе. Секцията Stream или поток на български е всичките онези публикации, които ние учителите качваме на децата в хронологичен ред. Тоест, вие тук може да видите какво е качвано вчера, онзи ден, по-онзи ден и така нататък, но може да ви се струва хаотично, и то в някаква степен е, защото тук са всичките задачи качени по всеки един предмет. Но за да видите вие къде са качени тези задачи и как те са организирани, вие трябва да натиснете Classwork или работа в клас, ако не се лъжа на български език. И тук вече вие може да видите как ние сме организирали от целия учебен материал, т.е. всичко това, което е качено тук, как то обаче вече е организирано като по теми, като неща по математика, по български език, по немски език. И вие може да видите даже до кога е тази задача. Тоест, тази задача е била до 7 декември. А това е материал, който е качен на 1 декември. Тоест, ако видите това нещо, това означава, че тази задача е до този срок, до 7 декември. И вие може да видите точно тези топици и всички материали, които всъщност показват. Този знак е за ресурс, този знак е за задача, а този знак е за въпрос. Тоест, това е задача, която очаква генерирането на някаква дискусия под формата на чат. Или просто задаване на някакъв въпрос, или някакъв кратък отговор, който е в самия чат. Естествено, имате ученици или участващи, или people на английски, тук са учителите, тук са съучениците. Сега, ако да речем искаме да качим снимка, което е едно от нещата, което се изисква по време на онлайн обучението от децата, вие може да го направите последният начин. Отваряте, натискате върху задачата, давате View Assignment или вижте задачата, предполагам ще бъде на български нещо такова, натискаме. И ето това е в момента моето меню, в което аз мога да правя следните неща. Аз мога да напиша коментар, който ще се вижда от всички ученици, това е т.е. общата секция за коментари. Това е секцията за частен коментар, т.е. този въпрос ще бъде виждан само от учителя и ученика. А тук вие може да натиснете Add or Create, което автоматично ще ви отвори това прозорче, в което вие може да качите файл от Google Drive, нещо, което ние с малките не правим все още. Може да прикачите линк, което би могло да се случи в даден момент. Може да закачите файл от компютъра, или пък може да отворите отделни документи, в които вие да пишете допълнителна информация, т.е. да вие да записвате някакви неща. Но тъй като не може да снимате от компютъра си неща, които са направени от учениците, това вие ще трябва да направите от телефона и от таблета. И тук аз съм извадил всъщност снимки, скриншоти на моя телефон, как изглежда това нещо. Първата снимка ето тази. Тоест, това естествено е тази задачата, тоест както е тук всъщност, но тук е от телефона, отново общата секция за коментари, а тук виждаме ето това прозорче, което като го плъзнем нагоре, се появява ето така. Тоест, ние тук даваме Add Attachment, тоест да добавяме нещо. Тук може да напишем частния коментар, но ако натиснем ето това, ни се появява ето това нещо. И тук виждаме Take Photo или Record Video. Тоест, вие може да направите снимка или пък вие можете да запишете видео. След като го натиснете това, ви се отваря камерата, записвате видеото или правите снимката и след като дадете ОК, Classroom ви прехвърля ето на тази част и вие виждате какво е качено в Google Classroom. Може да добавите още неща, още снимки, още видеа. И след това като натиснете Turn In или предаване, мисля, че трябва да бъде на български, вече тази задача и тези снимки се възприемат като направени и учителят вече може да види снимките, които може да провери и да използва в чат по различни начини. И по този начин, всъщност, вие качвате снимка, ние я виждаме и така работата ни става много по-добре организирана и по-добре подредена всъщност.
Надявам се това видео да е полезно. Ако имате някакви въпроси, запишете ги в коментарите под това видео и ще се видим с вас следващия път.